Хотелът пълен, ама не с туристи, а с хищни мозъци и бизнес артисти. Няма шейк на плажа, няма айляк. Тук всеки строй си милионерския трак. Не спахме, а успяхме на кафета и мечти. По дивани, по пода градим си съдбите сами. В коридора се ражда оферти без край. Маркетинг, хакери, летим до безкрай. Не спахме, а успяхме. Идея и план от нула до бизнес за една нощ и бам. Първата нощ на здраве, старт на играта. Не за купона сме тук, а да сменим съдбата. На следващия ден няма време за драма, защото всеки тук знае, успеха не спи в хамака. Продукт, оферта, всичко подред. Посланието точно като снайпер пакет. Фуни строим като лего на скорост, а вие стайлата удря портфейла с мощност. Сценарии пишем, ние сме сценаристи, монтаж и реклама без курсове за артисти. Телефонът, камера, лаптопа, студио, а спането то е илюзия. Леглата останаха гладки и чисти, камери, арките щастливи и сити. Ние не спим, ние правим пари, тук мечтите растат и стават реални. Не спахме, а успяхме на кафета и мечти. По дивани, по пода градим си съдбите сами. В коридора се раждат оферти без край. Маркетинг, хакери, летим до безкрай. Не спахме, а успяхме с идея и план от нула до бизнес за една нощ и бам. Айде, тръгвайте вече! Хотела ни моли, а ние с VSL разбиваме монополи. Без сън, без легло, но с план в ръка. Един клип и сме вътре в играта на върха. Не сме 9 до 5, играем на висота. Онези 5% вече сме част от това. Не спахме, а успяхме, така се твори. Когато визията в длан се превърне на пари. От идея до сделка за нощ без сън. Маркетинг, хакери, сега започва нашия тран. Не спахме, а успяхме. И сега знай, че успеха се ражда, когато не спираш до край.